стройте тук. Вие се стройте. Е, така трек, като да се потрите. Срещу публиката. Уважаеми родители, уважаеми футболисти, изиграхте една чудесна година. Надявам се тази година да ви помогне за развитието в бъдеще на футболния отбор, както и на децата. При нас, знаете, от две години няма класиране. Всички деца са шампиони. И това всички деца ще получат по един златен медал и, разбира се, купа, на която пише шампион. Браво! Нека да ги аплодираме. И на това аплодисменте, треньор. Е, как без треньора? Това е най-важно. Де без треньора, да? Де без него. Хайде малко да ще ги направи. Как го закрива? Марадона няма за една година толкова медали, колкото. Те му дават една на края на година. 5 милиона, това е един медал. И ето ги феновете. Ай, за треньора. И главният селекционер и мениджър, моля за вашите аплодисменти. Сега, преди да връчиме купата, отборната, разбира се, и една индивидуална награда. Боби Апостолов е най-добрият вратар в лигата. Боби, аплодисменти, така са полицията, гайде към камерата. Купата! Хайде да направим една отборна снимка. Хайде сега. Снимка. Я по-малките известно отпред клекнете. Трябва, може ли бъдещия да седне? Хайде, минавайте. Тиче седне, дайте при банковците. И разбира се, капитана да вземе от главния организатор мечката купата. Хайде, къде е капитана? Хайде, отиде. Хайде, това е правил всички това. Хайде сега снимка, браво! Уважаеми родители, уважаеми футболисти, приключи едно страхотно първенство. Нека да аплодираме най-добрите футболисти. Надявам се, този сезон ще ви бъде от полза и пожелавам всички да станете национални състезатели, европейски и световни шампиони. Знаете, тази година няма класиране, затова всички футболисти и отбори са шампиони. И ще получат, разбира се, златни медали. Две индивидуални награди. Започваме победа. Най-добър защитник. Адриан Зонев. Перспективен играч Мартин Аронов, академик. Браво! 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 Хайде, браво! Ура! Браво! И разбира се, Бате Мечо ще ви награди с златните медали. Аплодисменти за Бате Мечо. Мечо! Браво! Мечо! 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 На нас по два. Дай. Да. Не, после ще ги раздаваме за математика.
Само махаме. Да, ще видим. Тук. А, да ям! А, това е на вас? А, така? Нека да бъдем главни мерите на победа! Ще я вземи своя джоба и... Ей, вземи, чакай отбор да го наградим и тогава ще ти кажа. Пазите за Павлове! Доволни, аз от мое име и от името на моя екип ви благодаря, че ги водихте цяла година. Надявам се да са ви радвали и да станат най-добрите футболисти и хора. Няколко индивидуални награди преди да дадем купите и златните медали. Знаете, че тази година няма класиране, всички деца са шампиони и ще получат златни медали и купа за отбора. Барбо, Подлевски, Раковски, най-хубавия гол. Айде! Айде, живе тук! Димки! Браво пак, браво! Първо почваме с медалите. И разбира се да поканим и старши треньора на Левски Раковски, нека да го аплодираме. Алекс Чермяни, за първи.
Айде да направим просто ние така момчета, да? Айде, момчета, и тук също има индивидуални награди, както при колегите Мотенски Раковски. Първо отиваме за най-полезен състезател MVP на турнира. Това е Кристиан Горанов. Продължаваме с най-постоянния играч Лъчезар Лозанов. Айде! Лъче! Айде! И най-добрият защитник, разбира се, Мартин Орташки. Малко тук, вместо едно тъ, вместо тъ, тъ, пишем едно че не ставаш, ще ти купим една рима. Пишем и мърсно. Така сте ме разправи. Нека да аплодираме старши тренера. Айде аплодисменти на старши тренера. Браво! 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 Айде сега, тук при мен, ела тук при мен. Всички! Айде тук при мен. Айде тук, дали може да се радва. Айде пазвам така. Айде първо да аплодираме родителите, шара вече. Започваме с две индивидуални награди за ДАФ и за Барса БГ. Най-много асистенции Теди от ДАФ. Браво! Айде, така, стъпата. Браво! Банков, Антони Банков, айде да идва! Айде, Антони Банков, айде! Айде, забравяй, дай добре публици! Айде, браво! Браво! Само да, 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 само да,
Барса, чакай. А, добре, добре. Чакай. Барса, жив че Барса, Барса. Аплодираме. Големи успехи. Кой е капитана на Дав? Капитана на Дав, кой е? Ладе тук, Дав, помере. Лата, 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 към камерата, към камерата соберете. Айде така, долу соберете. Ето момчета, ето ви са тук за поете лакостта. Ай, важната част. Ние искаме. Айде сега. Барса БГ! Ала всички ли си има купи? Кажи му кой си бе? Кой си бе? Кой си бе? Те са два. И е още един за малки. Един за малки. Сега. Всичките трябва да ви снимат. Чакай, чакай, купата ще им дадат. Не мъртвате, стройте се в редица, не сте в редица. Не, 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 не. Да не ги ти работиш. Ти ги два на един стол, по време да са играли. Къде е? Къде е Мартин? Мартин, къде е Мартин? Хайде, ва! Браво, пляските! Айде, тук, айде са около мене, фишките, около мене, айде! Айде, там купата! Айде, тук! Айде така около мен, аз сега да бъде сега. Айде, ева тук да викаме се шутът, ева, виж! Айде, па! Айде, айде, тук, лапо, това! Дай тренирай да си ги разведе. Дай тренирай да си ги разведе. Свобода! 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 Добре. Добре. Елате една снимка сега. Вземете сладки и по една снимка. Дирате децата, представиха се чудесно през този сезон. Да им пожелавам много успех. Всички деца ще спечелят златни медали, купата на шампионите, разбира се, една индивидуална награда. Най-добър хал. Константин Владов. Айде! Айде тук, чакай тук към камерата. Остани, който чакай тук да снима. Чакай. Айде сега на всички медали. Thank you.
треньор да излезе да го аплодираме него. Само печата. Внимателно, внимателно. А, така, на всичката, добре. Чето, ще подава на отбора. Айде, мате тук, сега всичките примери. Айде, мате тук на кърп. Айде, така да викаме. А, три. Айде пак. За вас тук също да се почерпите. Може да влезете да, родителите, да, снимки да си направите. Оставете ги, аре! Аре! На три. Айде! Всички да берем гърба! Хей! Да развеем сини знамена! Хей! Да с трибуна нека се тресе! Хей! Да треперят нашите врагове! Хей! Ла-ла-ла-ла! Сини! Кой е шампиона? Левски! Оле! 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 Левски! Оле! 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 На три си има Левски. Едно! Две! Три! Левски! Хайде, ти сега шампиона! Аре, бе, Хари, в детската градина. Макси! Ще може да влезете от тази страна, не се предснявайте. Дай, прегръщайте се. Уважаеми родители, уважаеми състезатели, завърши сезон 2015-2016 Bamboo Beach детска лига. Нашите шампиони са тук, нека да ги аплодираме. Всички ще получат златни медали и купи за шампионите. Това е важно. Балкан Ботевград, Балкан Джуниор. Разбира се, искам да поканя единствената дама в лигата. Нека да я аплодираме, да я наградим за най-добра сватбата. Василена Пешева, заповядай. И бате Мечо ще ви награди с златните медали. Аджазира всичко тук да снима. И купата. И капитана, ако може да излезе. Айде, тук целият бол около мен. Алата целият бол, целият бол, целият бол. Айде. Айде, така нагледи си точка. Браво, айде, алата са отмихам. Айде, лаги снима с купите. Журналистите могат да... Ето,
ти. Нали го няма и на треньора. Фото Шаров. Айде да правим от лице. Айде тук към камерите. Тук специално виж какво става. CNN. Тук е браво. Леко към. Айде браво. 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 Най-атрактивният състезател, понеже го няма, ще поканя неговия треньор да получи статуетката. Това е Илян Борисов. Аплодисменти за Иланката. Благодаря, благодаря. Аз съм страшно атрактивен. Да. Ще го прати снимката. И сега почваме с... Започваме с регалите. Юнаци! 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 Браво, Олимпия! Не там вземи ти от Пламен и от другата страна. Айде ми гледай, гледай какво става. Имаме си гвардец. Гвардец с квадратце. Браво, Олимпия! Да. Най-хубата шампионската, нали? Това. Дайте. Ние сме шампион. Дамата треньори при мен. Ако може една стуба, защото не мога да стигна до единия. Ще може тук на ботика една стуба да ми донесете просто. А, ви се наведете. Видях, че беше така много така енергично. Седни долу, седни долу. Точно е първия. Браво, Дани! Браво, Лидия! Браво. Браво, ще стигнеш ли? Точно. Браво. И сега, най-очакваното нещо. Къде? Две купи! Да купи. Айде, двама, тук двамата капитани. И целият отбор и двамата капитани примерно. Айде. Айде. Айде отборите, двата отбора, айде. Силно. Айде, Олимпия, да чуваме. Айде, Кайо! Момчета! Момчета! Застанете така, една така да застанат. Да, да. Думата да наградиме и последните деца от сезон 2016 Бамбович детската лига. Здравейте! Отново от мен. Искам първо да благодаря на първо на децата, защото те са най-важните и моля за ние аплодисменти силни за тях. Затова абсолютно всички деца, всички отбори сте шампиони и затова всички ще получите купи, ще получите медали, на които пише шампион. Искаме тук се стремиме да се изграждате като характери, като футболисти, да не преследвате места, за което благодаря, че ми подкрепяте. Също искам да благодаря на треньорите, защото без тях, разбира се, това няма да са, тези деца няма да са това, което са в момента. Това са бъдещите звезди, както казвам всеки път, народният, световният и европейски футбол. И не на последно място искам да благодаря на абсолютно всички родители, защото, разбира се, без тях децата няма да са тук. Това от страна на децата, да благодарим на родителите. Браво! Също така за нас е чест, че господин Валерий Божинов е дошъл да ни обежи нашето мероприятие. Също така ще награди и децата, за което сърдечно благодаря от целия екип.
най-добър халф Кристиан Вутов от Левски. Айде! Чакай! Браво! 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 Ще пари тази награда. Здравко Русев, Левски 27. Заповядайте и двамата треньори, разбира се. Двамата треньори на Левски, ако обичате, господин Занек. Юка. Заповядайте, нека да ги аплодираме. Айде. Левски за отбор, заповядайте при нас тук. Айде, заградете ни, заградете ни, айде. Айде тук. И двамата капитани, най-отпред тук при нас. Айде, двамата капитани. Кои са двамата капитани? Айде, двамата тук при нас и другия капитан. Айде, сега почваме така. А, три пъти. Още три пъти. Браво, браво, браво. Браво, Джета! Може да се снимаме, може да какво? Най-добър вратар. Най-добър вратар, разбира се, от отбора на Дит Максимилиан Динев. Той го няма, но това купата ще получи неговия треньор. И разбира се, започваме и с медалите. А, така, тук малко долъжи. Човек, който също ще получи медал. Добре, да. Приключваме. И сега купата. Айде, купата. Каме всички, че са шампиони, така че няма да объркаме. Айде, заповядайте тук сега всички при мен. Айде. Айде сега, капитана, капитана. Айде, почваме така. Айде, така да си почваме. Голмайстора на турнира, това е Калян Хаджийски. Браво!
Нали? Да. Ще се ориентираш, да знаеш. По-добре късно от колко. И нека да аплодираме обора на Комета! Сега тук машини, елате всичките около мен. Хайде. Хайде всичките. Хайде, хайде, хайде. Хайде, хайде, хайде. Ето го кажа, хайде, как се прави, не знаете. Хайде, пасо. Thank you.